Видов. Да. Да, е бъдно. Say hello. Hi. Не. Hello. Hello. Aloha. Aloha. Тук някъде да ни изгази. Nope. Е, плавна. Няма ресурс. Да. Almost there. Да бе. Ей, това е американски хотел. Сега пресичаме. Значи и то съм го виждал в някое списание 100%. Ето жълтите обувки, е там, дето кара мотора, ще я да кажа, колелото. Това не съм го виждал. Да. Само искам да спомена, че такситата са мерцедеси. Черни мерцедеси просто. Такова нещо няма да видите в София. Така хубавия фонтан. И сега отиваме в хотела. Тук има лодки. Ама ние така и не се качихме на лодка, като да живея тук тогава. Не ме остави да си говоря сама. Имаме и карта. Аз бях нашия навигатор. 2 дни ми се справих доста добре. Тата само ми противоречи, но в крайна сметка си съм права. Поне за едно нещо съм права. Така че мога да бъда навигатор 100%. И ми се да мина по улицата. Окей, почти стигнахме хотела. Сега ще видите готините колела. Хало! Хало! Ето ни ги колелата. Защо не си взехме колелата? Не знам. А това е хотела. Улала! We're gonna go home now. Bye!